И това е защото, както ти спомена по време на изпълнението на Израел, те направиха много груби грешки вчера, точно с ленти и въжета, и затова Израел не попаднаха сред 8-те Ето финалистки. това е хубавото на ансамблите, че има раздвижване в класирането. Тоест, не винаги са предсказуеми нещата, както за съжаление за момента е ситуацията в индивидуалното. Тук има такива възможности. Този момент за индивидуалното трае прекалено много вече. Не е само моментно. Последните години винаги така е предсказуемо класирането в индивидуалното. Все пак имаше интрига между Бесонова и рускините. И Жукова, да, така че не беше чак толкова. Много интересно начало. Но трябваше да сбъркат много рускините, за да се случи това. Да. Това е истината. Но имаше някаква интрига, докато в момента можем да кажем, че няма. Аз мисля, че сега с Канаева още е по-сериозно положението. Даже. Много по-сериозно се открояват рускините от останалите. Именно сега в момента. Просто я няма Бесонова и все още никоя не е достатъчно конкурентно способна. Но по моя преценка на това европейското те бяха в най-добра форма. Точно просто така. Нямаше спор по въпроса. Независимо, че е рано за останалите състезателки, те се открояваха и заслужено взеха първо и второ място. Нещо подходящо за испанския темперамент. Да, традиционно винаги едното им съчетание на испанска музика, която разбира се е прекрасна, защото е много образна и като ритъм, и като мелодия, така че е логично да пада изборът върху техния типичен фолклор. Доста джазирана, модернизирана музика, интересна. Днеска и доста по-добре снимат операторите, забелязвам, но повече се виждат композициите. Може би някой е дал указания.